съветите относно застрахователния бранш 5 на 5, 5-5, петте фамилия застрахователна компания отпред Group W за 3 такива застрахователни компании създадени за Европейския съюз, Евразийския съюз и Нью-Йорк общо разликата. И четвърто е BG. Това е свързано тези четирите застрахователни компании 5-5, 5-5 или общия сбор, което е числото 55 по 4 е 220 или България. Мисля, че свързахте това, което го обясня. Ако ме разбирате правилно, как го обяснявам, то е свързано с всичко, което съм създал през всичките си години, тези 31 години, че е застраховано, гледна точка на че е точно и нормално, плаващо и няма как да щупиш една плочка, която се е градил по някакъв начин. Символично го казвам това нещо за плочката, но не е буквалния смисъл. Или груп дава от 120 Insurance. Group Organization Union по този начин го правя, само че отпрете BG Bulgaria. Да го знаете. Това е от петте фамилии. Звяр. Всичко добро. Обаче нямам напред нещо лошо. The Beast на английски. Beast. Звяр. Това означава, че съм българин и затова има разлика в тонацията, но не е свързано с нещо лошо, защото знаете за поведение и държане, непристойно положение. Така се случва. Всичко добро. Нищо лично. Така се е случило. Но и с пете банки за същото. Благодаря ви за вниманието. Не е лесно да си банкер. Да си банкер, да е така. Всичко добро. Също, само че банк. След разликата. Всичко добро.